Извинете за кадрите, които ще видите в стаята. Значи тук на листчето отгоре има и столови, значи. Се гълда. Майко мила. Има обича стаята, има обвъзки, въпреки че мисля, че това не има. Ох, най-накрая се настаних. И сега гледам. Опа! Нищо. Защо не чувствам дрехи? Ужас. Не после пристигнах. Абе, какво правиш на моето легло, бе? Който? О, киселата. Какво отправя на леглото? Не, това е моята стая. Ти ще ми кажеш. Ти ще ми кажеш, че е твоята стая. Разкажи се от тук по-добре, защото много ме дразни. Искам да си почина, много време съм спала. И ако е твоята стая, защо си разхвърлила така дрехите? Ама аз тук ще пристигнах. Значи сме в една стая. Дали? Излизай, да обичаш. Стоп! Ох, мисля ли, че още може би не са ме настанили или пък са ме настанили при най-киселата бабичка. И телефона ми е за зареждане. Не може да си го заредя. Много тъпа. Писна ми. Слизам надолу, ще дишам малко чист въздух и ще се запозная с някой. Някаква супер тъпа била е това. Ще видим след 10 дни какво ще правя. Имам чувството, че е просто ужасно. Просто нищо няма да стане. Сядам тук и няма да мръдна цяла ваканция. Никакви приятели нямам. Ами, не ме харесвам така. Отивам някъде другаде. Шето ми. О, там е хубаво. Сега ще се почина.